Здравейте! В това видео искам да споделя част от моя опит при диагностиката и лечението на едни от най-често срещаните заболявания на горната част на храносмилателния тракт. Това са гастрита, язвата и рака на стомаха. Първо да поговорим за гастрита. Това е често срещано стомашно заболяване. Представлява възпаление на стомашната лигавица. Три са основните фактори, които могат да доведат до развитието на гастрита. Това е приема на медикаменти, най-често нестероидни противовъзпалителни медикаменти, приема на алкохол и други токсични продукти през устата, заразяването с хеликобактер пилори. Какви са основните симптоми, с които идват пациентите при нас гастроентеролозите? Най-често тежест след нахранване, болка в епигастриума, може да имат гадени, може да имат връщане. Какви са методите за диагностика на гастрита? Мисля, че на първо място това е гастроскопията. Изследване, от което всеки пациент иска да избяга, но това е най-точното и най-показателното изследване, което може да ни даде както промените в стомашната лигавица, така и причинителя на самия гастрит. И по този начин ние можем и лесно да го излекуваме. Вярно, че има и други методи, като рентгенологичния, като изследване на стомашната киселинност. Как можем да излекуваме един гастрит? А можем ли наистина да го излекуваме? Естествено, че може да бъде излекуван, но най-важното е да поставим правилната диагноза. Оттам вече можем да подберем правилния медикамент, който може да ни помогне да излекуваме пациента. Сега да споменем за друго често срещано заболяване на храносмилателния тракт, а това е язвената болест. Причинителите са същите, както при хроничния гастрит. Най-честият причинител това е хеликобактер пилори. На второ място са медикаментите, които приемаме, най-често от групата на нестероидните противовъзпалителни медикаменти, а на трето място това е алкохола и токсоинфекции и храна, която приемаме, която може също да ни увреди стомаха. На четвърто място са стрес язвите, които се получават най-вече при силен стрес на организма. При тях характерни са множествените язви и много често при тях може да се развие и кръвоизлив. Какви са оплакванията, с които идват пациентите при нас? Най-честите оплаквания това е болка под лъжичката или в горната част на корема. Болката е много характерна при язва на 12-пръстника, тя е нагладно и изчезва след прием на храна или пък късни нощни болки, които събуждат пациента. При язвата на стомаха са характерни болките, които се появяват около 2 часа след нахранване. Освен болка може да имаме парене зад гръдната кост, гадене, по-рядко повръщане, когато язвата се намира на изхода на стомаха и други по-неспецифични оплаквания. Диагнозата на язвената болест се поставя чрез изследването гастроскопия. Рентгеновото изследване не е достатъчно информативно при язвената болест и затова се използва много рядко, когато има противопоказания за извършване на гастроскопия. Лечението на язвената болест се провежда най-вече, ако знаем какъв е причинителя. Ако той е хеликобактер пилори, провежда се лечение с антибиотик, 2 вида антибиотик, плюс инхибитор на протонната помпа, като продължителността на лечението е между 10 и 14 дни. Може да бъде прибавен като втора линия и мукопротектор от типа на бисмутов субцитрат. Ако нямаме доказан бактерии, медикаментите, които се използват, са най-често инхибиторите на протонната помпа. Какви са усложненията при язвената болест? Най-често това са кръвоизлива, спукването на язвата или перфорацията, както се нарича на наш език, пенетрацията или проникването на язвата в съседен орган, стенозата на изхода на стомаха и развитието на рак на стомашната язва. Дали трябва да прилагаме диета при пациентите? Да, уместно е при пациентите с язвена болест да се ограничат най-вече дразнещите стомаха храни. Да завършим с друго, може би не толкова често срещащо се заболяване, но пък много важно, това е рака на стомаха. За съжаление, в последно време, освен че зачестява, се наблюдава и подмладяване на възрастта. Иначе честотата на рака на стомаха в света е около 15 на 100 000 души, в България около 26 на 100 000 души, в Япония е най-честата, около 58
на 100 000 души. Какви са оплакванията на пациентите? Най-характерно за оплакванията, че няма никаква характерност в оплакванията. Значи пациентите имат чувство на тежест в областта на стомаха, чувство на бързо насищане след като приемат храна. Може да имат отвращение към храни, които преди това са харесвали. Вече по-късните симптоми, които се наблюдават като отпадналост, заморяване, промяна на цвета на лицето, ложкост в устата, са много напреднали стадии и тогава много трудно можем да излекуваме пациента, да преминем към оперативното лечение, което е основното и единствено лечение при пациенти с рак на стомаха. Затова е много важно да знаем какви са оплакванията на пациентите, да може да се постави ранна диагноза и да може пациента да бъде излекуван напълно. Причините ли за рака на стомаха са същите, както при хроничния гастрит и при язвената болест. Диагнозата се поставя по същия начин, както язвата и хроничния гастрит, чрез гастроскопия. По време на самото изследване може да бъде взето и парченци от дали това е язва или пък тумор, да си бъдат изследвани, да знаем какъв е произхода, какъв е точно тумора и как може да бъде лекуван в последствие, след като бъде направена операцията, да бъде проведена нормална и правилна химиотерапия, за да може пациента наистина да бъде излекуван напълно. Общото между трите заболявания гастрит, язва и рак на стомаха е това, че те могат да бъдат излекувани напълно. Ако се постави своевременна диагноза, тогава пациента може да бъде излекуван. Много пациенти са минали през Еврохоспитал, на които сме поставили диагноза и вече са излекувани. Благодаря ви за вниманието.